как две от най-известните певици в Америка, от много добри приятелки, след много скандали, в които хората опитват да ги скарат, те пак си останаха приятелки. А именно си говорим за Зара Ларсън и Тейт Макрей. За тези, които знаят, Зара Ларсън пее I live my day, I sleep the was the last, live my day, I sleep the was the rest, doing it all night, all summer. А пък Тейт Макрей пее, например, I think you know what this is, I think you wanna, но не мисля, че живеете под камък, така че няма смисъл да ви обяснявам кои са те. Всички знаем, че Зара Ларсън е известна от 2016, когато тя е на 17-18 години. Тейт Макрей става известна 2021 с песента I know suddenly I can throw it back. Те разказват в интервюта, че са приятелки още от преди да стане Тейт Макрей известна, така че нямало е бив между тях. И двете знали, че пеят уникално, нямало е какво да делят, докато феновете не опитват да ги изкарат, защото тази година, вече почти изминалата година, Тейт Макрей прави концерт, в който подгряваща звезда на концерта е Зара Ларсън. А знаете, че винаги подгряващата звезда е все едно по-ниша от човека, който прави концерта. И общо взето хората го правят, за да могат да популяризират човека, който е подгряващата звезда. И феновете на Зара Ларсън, в смисъл, доста избухнаха. За мен нямаше за какво да избухват, защото те са приятелки и явно Тейт няма чак толкова някакви близки контакти и е помолила Зара. А Зара в момента Тейт е така известна от Зара според мен, защото изкарвам постоянно песни. Зара преди няколко месеца почна пак да навлиза във всички среди. И феновете пишат как може човек, който има повече последователи в Инстаграм от певеца, да ти е подгряваща звезда, за коя се помисля Тейт Макрей. Гайс, те са просто приятелки. Както пред 2015-та Тейлър Суифт изкарва като подгряваща звезда на сцената си Селена Гомес. Даже не подгряваща, ми изненадваща звезда. Селена Гомес тогава беше повече хит от Тейлър Суифт, отколкото сега. Така че не знам защо трябва да има драма за всичко. Другото, което е, хората пишат, че Зара Ларсън се е появила на турнето на Тейт Макрей толкова много пъти, а пък Тейт Макрей нито един път на нейния Midnight Tour, което, сега, нямам идея, но явно така си преценили, знаете, не може всичко да се преповтаря както тук. Защо после нашите концерти се изкупуват за години, а техните за часове? Защото нашите концерти са еднотипни. Всяка звезда вика една и съща звезда. Когато правиш концерт, го правиш сам. Или с един човек, а не да викаш по 20 човека. Много ще ми е интересно, ако имате още някаква интересна информация за този скандал или знаете нещо по-така интересно и за коя от двете певици ви харесва повече. Бай-бай!